MoneyPath. Как парите се движат в онлайн магазин и защо това трябва да те интересува? Като тестър, замислял ли си се някога как точно се движат парите в един онлайн магазин? Не, това наричаме паричен път. Представи си, че си клиент. Добавяш продукт в количката, отиваш на плащане. Това пътуване, което току-що направи, точно него тестват тестерите, паричният път. А сега си представи следното. Има бъг и клиентът не може да въведе адреса си. Пътуването свършва до тук. Няма доставка, няма продажба, няма пари. Това е критичен процес за всеки e-commerce сайт. И нашата работа като тестери е да се уверим, че парите се движат гладко, без засечки, без блокиращи грешки. И не става въпрос само за плащането. Паричният път включва регистрация, вход в акаунт, разглеждане и избор на продукти, прилагане на промокод, избор на метод за доставка и получаване на имейл с потвърждение. Ако нещо в тази верига се счупи, потребителят се отказва, а фирмата губи пари. Искаш реални примери и съвети как да тестваш парични пътища като професионалист? Харесай видеото и последвай за още тестърски трикове, които идват скоро. JQA Academy – устрилка за проактивни. За тези, които не чакат, а действат.